Здравейте. Здравейте! Отново сме тук с вас. Видяхме, че много се притеснявате, че няма. Нито един човек питаве, не е <сък> <сък> Нито <сък> един поставя. човек. Няма не. ли да качвате епизод и просто да. Да. Тествахме ви, провалихте се. <сък> как можахте никой да не пита, кога ще има епизод, нещо липсвате ни, без вас не е същото. Аз съм интернет. <сък> <сък> Какво любчо за теб е успехът? Е, аз мислех, че първо ти ще отговориш. Що? Еми да имам време да помисля. Не <сък> <сък> закъснях ти... част, че ти <сък> си мислиш, че той не помисли? <сък> аз говорих 5 минути в началото. Дай първо ти отговори. Какво е с теб успеха? <сък> а, ми... <сък> Според мен през годините се сменя мнението човек. Какво е успеха? Не мислиш ли? Да, да. да кажем, когато си по-млад, е едно нещо после искаш семейство, деца, това е, после нещо друго. Нали, оптимално за мен, ние сме си говорили много пъти, да. за мен е оптимално успеха е, човек се чувства максимално свободен. Това е успеха. И да имаш самоконтрол, в смисъл да не зависиш, то да пак е свързано с свободата, да. да. можеш да станеш без кофеин, да се легнеш без една бутилка вино, примерно. Да, да, си, да си свободен. Финансово и всякакъв друг Финансово, начин. Финансово, физически, емоционално, душевно, по всякакъв възможен начин да ти е свободна душичката и да можеш да си го позволиш. Аз сега ще питам по-конкретно, но да, аз съм абсолютно съгласен първо, че в различен период от живота си човек се сменя определението за успех. Така че сега помисли, трябва да кажеш след малко какво е в този етап от твоя живот, какво е успеха за теб и какъв е успеха, който гониш, да речем. Но иначе, а, аз си мисля, че нивата на успех са, а първо трябва да постигнеш личен успех, ти да си окей okay със с себе си, всички тия неща и финансова независимост, така нататък и така нататък. И след това, може би, да дадеш на околните да направиш така, че хората около теб евентуално да бъдат по-успешни или да си осмислил по някакъв начин, ако не е съществуването, то да си помогнал на по-голяма група от хора, 5, 10, 20, колкото и да са, да те по някакъв начин да си им помогнал да направят успех. Така че според мен това Но е... Това е концепцията на мулти-левел маркетинг. Лучо. стига се натиска, няма да регистрира. да, верно. А, Всичко води а... към мултимедиа е маркетинг. А, да, но то не е нужно ти да се станал супер успешен, за да даваш през, по пътя също. Защото ти може да може да постигайки нещата, които искаш, да е част от пътя ти. Да даваш да споделяш. Ето това е също с... Споделянето на видя. Осъзнаваш неща, казваш ги то не е задължително, че ти си прав за момента, за, за разбирането да. ти в момента и ти израстваш и споделяш твоя опит. Няма, няма крайна точка, според мен. То това е хубавото Хората сме непрестанно движение, прогрес. Това осмисля ни кара да се чувстваме живи. Добре, кой е най-големият ти успех до момента в твоя живот, само внимание, защото ти имаш само един отговор. Така е. Какво остане? Полицията по отговорите да. ще влезеш от ще арестуваш. Да. Ами не мога да определя. Не мога да определя. Те са много. Как не можеш Еми, да имаш много... две деца, трябваше Еми, да кажеш децата ми ми, са най-голяма? Аз не мисля, че децата трябва да се слагат като най-голям успех, защото някои хора правят деца и им разказват играта на тия деца. Аз мисля, че децата сами по себе си. М как да го кажеш, че е най-големия успех в живота? Защото много хора се крият за това, и о специално да. на ожени. Аз не съм съгласна с да, със сигурност, това. Най-големият аспект, добре, това може би е, според мен, е да. Нестина да вървиш към някакво съвършенство на самия тебе, за да си. За да си смислен и да дадеш вече било то на деца, на семейство и на всеки друг. Защото. Всеки може да направи. Айде, не е всеки, да нали има хора с проблеми, но това само по себе си не го възприемам като успех е да ги възпиташ и да са читави да. човешки същества. Това е успех. Ама е рано да се кажа. <laughs> да. Е По-големият на колко беше пети клас? Не. Четвър. Осми. <laughs> Осми. Oh, Ей, майко, верно е. Той е 8 -ми клас, Да, той колкото мен е висок. висок. 46 номер обувки носи. Верно ли да. е? Да. София е 7, Филип е 8. Но... Е, ти си готова. Още <към> мога ги пращаш на общежитие някъде Още да 2... отиват. Две... Да... Не, две, трябва да учат... 4-5 години. Някъде и да ти се махат от главата. Чиста работа. Ами, Чи, ти, <към> <че> му мисли, <към> да. ти не си почнал да. още. Така че успеха, може би най-големия успех е свързан с тебе самия да постигнеш ти вътре в себе си тая свобода, живота си да не е обладан от страхове, а, да, си, да, да живееш с размах, да си добър читав човек, да правиш добро и за околните. Това всъщност е единствения успех, защото тогава ти го предаваш. Постигнал ли си го вече това? И ако не, какъв е, е най-голямото нещо, което считаш за успех? Защото пак не отговори конкретно. Е, аз, ти аз ти отговарям следия. нещата, които съм постигнала на ниво личностно развитие. Това е най-големият успех. Това е най-големият <към> успех. Защото то защото успех дава отражение в всяко друго нещо, което правиш в отглеждането ти на деца, в работата ти с хора и в семейството, отношенията ти с приятели. Няма нещо материално, в което все пак го измерваш и то е част, този успех? Той е част също. Така, има ли някакъв конкретен нещо, което си купила да си кажеш ето това... Ами Буса беше един малък успех. на моя успех. Буса, който направих, беше малък успех за мен. И то, защото изразява не само факта, че нали успях да си го направя сама, да направя тази инвестиция, Ами и е нещо, което личнотворя свободния ми дух, което се изразява и до ден днешен като пътувам. Това беше един малък успех. Но така... то пак е част от, от така... работата на ниво личностно развитие. Като личностно развитие, финансовата свобода се възприемам в тая графа. Защото... Смяташ ли, че си постигнала финансова свобода? Вмито е едно относително това, според мен. Защото да. за един финансова свобода е да е на 10-20 метрова яхта, за мен е да имам <laughs> на 15-13 години. А, ако, преди, ако преди 10 години някой ми беше казал една. Да кажа една цифра, която се чувствам да. финансово свободна, вече съм я постигнала. Да. А... Не, не, не не мисля пари, не. не... Не мога да си купя супер скъпи неща, но мога да градя бизнес, мога да. Ето, сега апартамент си, взех инвестиционен. Два буса има. В смисъл, нещата се случват. Двона съм. Не мога да спра да работя още. Аз съм казал, че на 4 се пенсионирам, но. Да. Ами, аз. Първо да кажа, че не съм постигнал със сигурност финансовата свобода и не Ма Мато, зависи как я възприемаш. Обаче, ето, да, това, което и ти каза, ако погледна, ако се върна назад, примерно като бях на 20-21, и ако си спомня какви неща аз съм искал, всъщност голяма част от тия неща съм ги постигнал, обаче в момента се чувствам все едно. Не съм постигнал кой знае какво, да. Което е много странно и на моменти сякаш наистина забравям, че а бе, има за какво да съм доволен от себе си. Има неща с които така да, да се гордея. В същото време в примерно колкото и повече ти се увеличават и приходите, обикновено повече ти се увеличават и разходите, особено когато работиш с хора, на които трябва да мислиш как ще им плащаш за платите да им осигуриш пари и така нататък така нататък от тази гледна точка със сигурност не съм постигнал някакъв а, крупен успех да при следващите две години изобщо да не мисля тук да мога да имам 5-10 души с които да работя и да не мисля какво трябва да направя за да изкарам пари да те да печелят да се развива това което правим и съответно и аз да съм да съм доволен. За мен е най-големия мой личен успех, който се случи сравнително късно, но той е свързан, може би, с най-големия ми провал, който, може би, не съм преодолял. Е, първо, че... Операцията на Носъл Павел. Не, не, не. На 30 години смятам, че аз а, намерих какво искам да правя. Но това също Осъзнах, е доста Обаче, най-големия ми провал е, че с малки стъпки вървя към това да вложа максимума от себе си изцяло към това нещо, което аз осъзнавам, че съм най-добър и което смятам, че в някаква степен ми е призвание. А то е да правя а, видеа. Такива смислени видеа. Тип журналистически. Разкриваш и... да ли? И това да... Най-просто казано, според мен, аз а, съм добър в това да се запознавам първо с голям обем информация и след това да я представям по достъпен, интригуващ и лесен начин за на хора на всякаква Възраст. Поред мен, е, това е mm -hmm. моята супер сила. Значи така да го кажем. се учи журналистика, въртя сека 5-6 години и се върна пак на това, че трябва да се занимаваш с журналистика. Да, Проблема, е обаче, който вече на 1000 съм решил, че до година го mm -hmm. спирам, покрай това нещо, аз Хем го правя, Хем се разфокусирам с други неща. Нали, разни там. Бизнеси, кои, бизнес проекти, които да. почвам, а други канали, които правя. Събития. Събития, <laughs> да. И такива неща, които колкото и да си мисля, че всъщност не ме на накрая като тегля чертата и като видя а, всичко на всичко, колко, какъв процент от времето ми съм отделил за това, mm -hmm. което смятам, че съм най-добър, еми той пак е по-малък. Знаеш всичко, ли, това е глупости. синдрома на бедния човек. Я, ами това, което правим, <laughs> сега ще ти кажа. да. Ами аз съм го осъзнала за е, себе бро. си. Да. Значи, що сме нямали пари, да. знаеме какво е да нямаш пари. Аз си на късна възраст и с две деца знаме какво е да нямаш да. пари. И понеже това по някакъв начин те травматизира да тая, когато си бил в беднотия и после като ти се отворят възможности, да. Ти от това да не изтървеш да ги реализираш, и почваш, почваш то неща и, да. и не, не държиш една линия да се цъкаш там. И другото е свързано, нали с това, че ти си креативен човек, аз съм креативен човек. Това е нещо, за да го обоздаеш, трябва, нали да, да си казваш не. Пък в началото те ти идват идеи. И не задължително те не са лоши идеи, те са много добри идеи, но факта да, да. е, че накрая осъзнаваш, че ти не можеш на 100 места да огреш. А, да, и това всъщност вече по категоричен начин съм решил, че до година се променя. Аз мислех тая година да го направя, не го направих, но до година... А, по някакъв начин се случват дори някакви неща, които са от външната среда, не зависят от тебе и някакви събития всъщност те потикват. А, показват. ти. Да, да оказват ти влияние, ти да вземеш решение и аз... А, колкото и да ме срам да си призная, от преди пет години, когато смятам, че осъзнах какво искам да правя, та до ден днешен дори, през определен интервал от време са се случвали наистина такива неща, които малко по малко ме тласкат в, в тая посока и аз стъпка по стъпка вървя към това да вложа максимално усилията си в това, което знам, че трябва да правя, а не го правя и по-скоро си намирам някакви оправдания а, абе, да, и той и това има смисъл, и, и това по-добре и това да развивам паралелно, и онва да развивам паралелно. И може би всъщност ме е било страх да е така да вложа всичко, в, в това да правя само. Нещото, което вярвам, че има най-голям смисъл, и ще ми донесе дори най-голямо удовлетворение, ако ще след 10 години. Да. И, и така и сега се радвам в някаква степен, че по някакъв начин така се наредиха нещата, че... Знаеш какво може да направим следващото видео? Да си направим Vision Board. Искаш ли? Да, да. Аз, правя аз, аз, дина... аз, аз даже съм про. след подкаста ще я да ти кажа нещо в тая посока. Така. Което е свързано с бъдещите ми творчески планове и съответно... Приключвам нашите... подкаста! <laughs> не, не. Аз, част от бъдещите ми творчески планове са свързани с нашия подкаст. Mm -hmm. И дори... А, и това ще я да ти кажа, защото ето... Нашия подкаст пак е олицетворение на това, което казах. Ние правим никакви неща, които що години се получават, ама всъщност не влагаме никакви усилия в. А... Никакви усилия да влагаме. То Али... не е нива да го паеме. Просто да, сме. Ма, с... има... Да сме всяка седмица. Да, има как да си фокусираме и да си структурираме нещата, така че дет вика това, което го правим, ако има някакъв. Успей. Ето, према, пак не се да. нацелихме да. за 130. Да. А, между другото, бях си бляко една рокля същия цвят тюма, Еми, да. като твоя костюм. Не знаех. Ето, долу да. път късмета не е на наша страна. Та ми се е до година да направим нещата по-добре. Добре. Добре. По Съгласен съм. То, това винаги е идеята. Ще стане! Ще... Аз също Ще съм. Направим. Аз също, между другото, съм абсолютно по същия начин. Аз изчествам... От миналата година съм започнала да изчиствам само нещата, върху да. които искам да се фокусирам. Но всички неща, които правя, много ми харесват. И така. Въпросът е, че аз тази година ми е супер бързо човек. Аз въобще даже е така, някакво Сякаш, преди три дни беше... Две седмици трябва да подаряваш колата. <laughs> да, абсолютно, да. Аз ще кача едно видео по тази линия, но <към> и на фона на това, че времето толкова бързо минава, викам, няма, стига вече, не мога да си изминавам аз по повърхността, да карам някакви работи, дето хем ги правиш, хем не ги правиш. И спирам. Няма за кога. Трябва да няма се мине от там, Любчо, как. Между другото, а, аз, ето, мога да направя, обявя тази информация. Аз също вече съм собственик на апартамент. Така ли? Ще се е официално. Айде, че си то. Ама това дече да. го подаряваш ли? Не. А. О, един за тебе най-после. Mm. Браво на теб. Прекалено. Е, нали, пак кредити такива, всичките тия неща, де говорихме говорих и нали, на миналия път. Но да, вече и на документи. Така че... Не си бездомник не вече. Аз все още. Съвсем официално. А, съм а... под найем. А, и аз съм под найем, но всъщност ще се изнеса тук до една. до един месец. А, така че и от тази гледна точка тази година също ми беше. А, е, много успех, неща направи. Просто. Че студиото купи. Да, сега. Но, е сочи, това. Сега трябва сега... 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 <laughs> сега... да връщаме парите, нали? Да се надяваме, че няма да има проблем с това, ама. А, мисля, че ще се справя някакси до година. И с това нещо е, и, това и така. Един огромен мал успех е, че нямам служител. Имам един да. служител в, а, който ми е асистент, и Андре в фирмата с Босвете, но това. Да, да това нямаш по принцип е много голям успех. Да. Много голям успех. А, то зависи от нещата, които правиш да е, и от целите, които си си поставил. Но, е, но, но, но това е стресиращо. Да, съвсем лишь... откровено мога да го да, заявя. Знам. Същност, това е едно защото... от нещата, които от последните две години ме. Доста така... Много а, е стресираща. Стрес е имал. Аз като се занимавах в Белгия с а, магазина за дрех, това беше много стресиращата част да плащаш на служители. Да. Еми така да го кажем, а, то зависимост от това колко хора имаш, ти на практика почваш с а, няколко десетки хиляди лева назад. Назад, да. да. И ти си назад <сък> доста дълго време. <сък> така то, нали... че ако не изкараш повече... Проблема е очевидно в тебе, защото ти трябва да направиш сметката, за може да си позволиш служители. Но повечето пъти ние тръгваме в някакво начинание, като нямаме парите, които ни трябват, за да издържим периода на стартиране. има го и другия проблем, нали? че в един момент точно пак свързано с свободата ти, а като носиш отговорност към толкова хора, речем, че е отговорност, въпреки, че съм се убедил, че всъщност абсолютно нито един от хората, с които работиш, на практика не му дреме особено много за теб. И ако му излезе по-добра възможност, веднага ще тръгне. Е, много ясно. А, така че. И така трябва. Так, да, така че а, темата с това колко а, трябва да, да считаме, че носим отговорност към хората, аз съм малко така раздвоен по тая линия. Не, ти носиш отговорност да. Да, но имайки предвид, че нали все пак. Защото реално и ти. Би, трябва да. Един човек би го сменил. Всеки да, е Трябва да се грижи за, за това нещо. В един момент а, правиш някакви неща, които ти изкарват пари и влизаш в един такъв омагиосен кръг малко, че. <съква> <съква> Просто. <съква> Тези още ли са дефектните? <съква> да. Да. Просто пак, пак не си съсредоточаваш усилията в направените места, защото а, вече си намерил нещо, което ти носи пари. Айде дай, сега влизаме там. А пък уж... Да, както да е... Значи дилемата <към> с успеха е, че той не... Наистина, според мен той не е едноизмерен. Не, и да е само да. пари и само такова. Защото има хора, които имат пари. Обаче са толкова поробени. Uh, от хорско мнение, от това да се доказват, от uh, някакви страхове, от завист, от злоба, от... Това за мен е никакъв успех. Не е това, че имаш uh, пари в банковата сметка само по себе си, а пък си някакъв човек, който е изпълнен с негативни и гадни ниши страсти и чувства. Не е никакъв успех. От друга страна съм правила едно такова видео в uh, членската част на канала ми. Може да се абонирате. Може да се абонирате. Uh, за хоризонтал и вертикал. Сега ще Ай, кажа си. концепцията каква е. Чакай е, е, сега, сега. Сега ще кажа каква е концепцията. Uh, вертикалното е всичко, което е тип духовно. Uh, да, може би това е най точно определение. Духовните неща, връзките с хората, uh, твоите вярвания и така нататък. Това е вертикалното. Хоризонталното са всичките материални неща. И сега, някои хора прекалено много се движат по хоризонтала. Материално, материално, материално. Да. Пък има някои хора, дето твърде много се движат в вертикала. Прегръщаме дървета, ние сме толкова над нещата, супер извесени, да. където пак нещи куца. Ние сме човешки същества, дошли по някакъв начин, всеки да вярва, откъде сме дошли, а, за да живеем един Физически, материален и духовен живот. Тоест, трябва да има баланс между двете неща. Не може само да си мислиш, че там ще се прегръщаш с дървета нали, и ще се чувстваш балансиран, или че ще се облечеш отгоре до долу с филиплени да. си голяма работа. Има. На мен тази концепция ми харесва, защото, нали, вкарва предизвикателството да се развиваш. Като интелект, като душевност, да. но и да имаше финансова свобода. Защото това е единствено начин: ние живеем в материален свят, щем, аз. не щем, нали дой и... да плеер, хей да гейм. game. Аз мисля, че ние конкретно няма как да залитнем <към> в нито една от тия двете крайности. Това лично аз, което. Виждам като неуспех тая година, именно тази вертикалата, която ти казваш, свързана с духовното и с а, нови знания. Значи, аз нарочно преди 2-3 седмици отидох в Лондон сам, защото имах нужда малко тука всичко да се махне и да си остана сам със себе си. И а, аз в момента се чувствам като имам Адски много жажда за нови знания. Направо виждам толкова много неща, които искам да науча, да се случавам. Ще разкажа за женския месечен. Няма, <рългар> <рългар> Няма да речем, прямо в Лондон супер много обикалях някакви музеи. Нещо, което винаги съм искал да науча. История на изкуството. О, наистина ли? Ами, аз имам да. книга История на изкуството. Искаш ами, ли да я Нали, Обикновено влизаме в някакви музеи, гледаме някакви книги, а тук е пейзаж, какво е това, защо е това, и някакво обикновено. А, това всеки мога да го направи, някакво безразлично. Докато колкото повече четеш, всъщност разбираш, че е адски ценно това, защото първо, че тази картина, тя е картина на цяла една епоха. епоха ако да. щеш, виждаш как са изглеждали а, сградите, виждаш по какво ги е вълнувал тия хора, по какъв начин а, артиста в повечето случаи се е бунтувал на заобикалящата го конюнктура тогава. И Е много интересно да разбереш за времето всички тия неща. И те си вика да пипнеш нещо. Не, не ти е мога ги пипаш. Не мога пипаш, да. да, ама да видиш нещо, което се е запазило столетия, някакси е много така ценно. И, и да, и искам да си попълня всичките дефицити, които назад във времето, които е трябвало много по-рано да ги науча. Не съм ги научил, защото може би няма и кой да ме кара в това да ги науча. А, и в момента някакво имам такова желание. Чета нещо, правя си някакво видео за това, чета нещо, правя с някакво видео за това. А, а от някакви други тъпоти, които правя, усещам, че нямам време, примерно. И, и аз си казвам, за какво е? Да. За какво го правя и това? И то проблем е, че като дръпнеш чертата, няма и смисъл. Да, и накрая, като, да. като теглиш, ти Даже не да кажеш да си някакво, ой, тук направи го, ще изкарам някакви милиони от цялата работа. Не. Но пък е нормално да в различни етапи на живота човек да е по концентриран в едното или другото, вертикала или хоризонтала. Обаче просто ако си съзнателен, <coughs> че нали, това е чисто <coughs> графично така, и дори ако го начертаеш и как да, се да. движиш, ако направиш една твоя диаграма през месеците и виждаш, че, да кажем, вървиш само в една посока и ако се чувстваш нещо ти липсва, може би точно това ти липсва. Нови знания, нови да. приятелства, да отделиш. Ето при нас осъзнах, че не отделям никакво време за да седна с приятелка, да пиеме кафе. Аз кафе не пия да ама да седна да си поприказваме. И тая година го направих като традиция. Намерила си приятелки. И аз имам приятелки, да... просто не им се обаждах. <съква> <съква> И го правя. И това е толкова, това е толкова елементарно нещо. Обаче ти се чувстваш презареден. Аз бях Подпена на льва всички неща, които правя, и все пак, семейство, деца. Осем животни едно друго. Ама трябва да си, трябва да си отделяш време. Е, Най-доброто, което можеш да направиш за другите хора, за децата си, за общността си, е да работиш върху себе си. Абсолютно съм над това. Мнение. И това не е въпрос на егоизъм. Въпреки, че всеки трябва да има доза егоизъм, това е въпрос на хуманност дори към mm -hmm. другите, защото ти, ако си най-добрата версия на себе си, ако си спокоен, ако, ако си позитивен, ако си осъзнат, ти ще бъдеш само в плюс на всеки от, около теб. А ако си поставиш на последно място, което се случва много често при много жени. Ако се поставиш и, и децата, това ми е най-голямото постижение. Ти живееш за децата, защото да. много хубаво нещо чух напоследък. Ти не се притеснява как се възпитаваш децата си, те така ще станат като тебе. Защото това го чух, не знам на кой го е казал да, в оригинал. Чувал да, съм го, да. Но. А, аз намирам голяма истина в това, защото виждам сега по моите деца колко са предприемчиви, колко са независими, колко са самостоятелни, говорят езици, могат да се изготвят. София буквално готви и слага маста и на нея това й харесва. Плете, Филипс се занимаваше с роботика, той пък е по-друг типаж. Но виждам как децата, въпреки че са били пренебрегвани заради това, че аз много работя и нали, не съм била там, да. да нон-стоп върху тях, те всъщност са взели примера и това ги развива като личности. Еми то, да, няма как да е по-различно. Да. Така не, че сте голям, доста заедно. Добре, ти чувстваш да, чувстваш ли се... не сме си заедно, аз работя от Чувстваш ли се успял човек? Ми, чувствам, че съм успял човек, но не като да кажа, като, че съм прекусила да. финиш линията. А, чувствам, че много съм надградила последните години и въобще през целия живот виждам, че съм вземала много смели решения, за които съм си благодарна, че съм проявяла тая смелост и мисля, че си следвам пътя. Така се чувствам, да. Ако това е мерило за успех, мисля, че съм си на моя път и безкомпромисно си го следвам, въпреки всички незгоди, които са нали, дошли от тая смелост. А, мисля, че се вървя по моя път. И аз така по подобен начин се чувствам. Не мога, не мога да кажа за себе си, че съм а, успял в смисъла, въпреки че може би за някакви хора е, е така, нали? Пък ако видиш нещата, които. Що успял си? Пред, да, преди степен, 5 години. Да. да, да, със сигурност. Ако гледаш към сегашното си аз, всеки прави грешки, нали? Това е очевидно. що не си успял? Просто Усп... ти гледаш към Усп... бъдещето да. си аз. Успял съм? Не. Толкова колкото искам, поради тези причини, които казах, но пък има наистина много неща, за които си се гордея така а, със себе си, колкото и нескромно да звучи. Според мен всеки трябва да е така. Най-голямата ми а, гордост е, че наистина вече съм намерил това, което искам да правя и че не ме е страх да предприемам рискове, да правя неща, които не е ясно какви ще, какъв ще е резултата. Нямам страх от провал, така да, да се каже. Това си е голям е нещо, успех. което според мен е важно. И ако трябва ти да, да, речем, да, дадеш съвет на някои хора, които са по-млади от нас, на 18, 19, 20, 21, въпреки че то няма е значение на каква възраст си, които искат да намерят успеха, какъв би бил твоя съвет? Сега ще ти кажа, но първо на тебе ти кажа, че сега можеш да си мислиш, че не си успял, защото виждаш потенциала на да е било повече. Обаче замислял ли се, че може би точно това е трябва да стане, за да излучеш това опит и знание, за да можеш да. Това е така, да. Да, смисъл, че успеха не винаги се крие в, в това нещо да е точно да, перфектното, да, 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 да. както. Защото сега, ако беше перфектното, какво ще, ще прави следващите 5 години. <laughs> Ти си натрупал сега някакъв нужен То... опит, провалите, а, Реално, наистина грешните всеки неуспех те води към... Да. Към успех, поне аз. Такава е моето лично верою. Да, че като взел... не успееш в нещо. Окей, добре, сега променяме нещата, извадим си пуките, така че да. Всеки един момент, в който си осъзнал нещо, грешните решения, в който си ги осъзнал, видял и разпознал, ти вече си постигнал успех. Това е успех само по себе а, си. Но то всъщност това е свързано и с моя съвет. Ние преди сме го говорили, че всеки неуспех ти носи някакъв опит и умения, да, които абсолютно. ти помагат и са ти ценни за в бъдеще и ти отварят много такива врати. Аз назад във времето всички неща, които съм правил, всеки мой неуспех конкретен е водил към някаква нова отворена врата, която на момент изглежда дори еба си късмета, а всъщност, всъщност е благодарение на това, че преди това си се провалил в нещо и то ти е помогнал да си намериш нова работа или да станеш толкова интересен, примерно да те вземат в реалити предаване, ако щеш. Сега няма да давам конкретни примери, но е така. Тоест, моят съвет към някои хора, които търсят какво искат да правят е, да не ги е страх да опитват и да да опитват нови неща, ако не знаят какво правят, защото колкото повече неща, които не ти харесват, правиш, всъщност те ти избистрят ума и така разбираш, окей, това не ми харесва, да. обаче пък а, е сега, докато правя това, което не ми харесва, ако може ще да правя нещо друго и а, ще щях да съм много по-доволен и така де-факто вървиш към това да, да намериш себе си и вече в момента, в който си кажеш абе това е, май, това е което искам да правя, имаш просветлението тогава трябва да намериш сили да фокусираш максимума от твоите усилия в това да се развиваш и да ставаш все по-добър в това нещо, което те е озарил. И много е важно, според мен най-важното е да не ти е цел някакви материални придобивки да си фокуса, а ако ти е обратното да развиеш умение да станеш добър в нещо, то е неизбежно след това да не изкараш пари. Абе, ами, <съкълзвам> Сам, аз си мисля. Че не така. е така. Със сигурност. Не. Да, окей. И Това звучи много положително. Добре е да имаш цел, примерно, окей, искам да си купя нещо и... Не, не, аз имам предвид, не, не е така, че задължително ще изкараш пари, защото не е задължително да изкараш пари. От... Имам предвид, че не е като с славата да речем. Ако ставаш ютюбър а, или певец... Не, никога е ясно, че не трябва да ти е водещото. Аз искам да съм известен. А по-скоро това е някакво следствие, което е неизбежно от, от нещата, които правиш. Ако правиш неща, които се гледат, ти няма как да не си известен. Нали? Но а основната ти цел и двигателя, който в началото ти дава тласък е да се себеизразиш, изразиш, да правиш нещо, което ти е интересно, да ставаш все по-добър в монтажа, да разказваш интересни истории, да правиш, да даваш готини финансови съвети и така нататък. Така, така, така. Не ти е целта да си известен, както много хора влизат в реалити предавания, да речем. Те след стават това... известни за два дена и, и, и да, после забравят и за после, тях. после изпадаш в депресия, пак... защото малко по малко те забравят. И... Така ли? Е, Еми, нормално. Така ти имаш опит. А, да. И така, така че, Водещото трябва да е умението ти, което имаш. Сега, аз съм съгласна с тебе, обаче има и едно друго нещо. Когато искаш да развиеш някакъв даден, някакво дадено начинание, според мен, и аз съм допускала тая грешка, и много хора допускат тая грешка, че те се фокусират върху това, в което са добри и изключват всичко друго, което този бизнес изисква. Тоест, да кажем, ти си много добър а, в писането на книги, но никъде те няма в маркетинга и очакваш yeah. сам да се развиеш. Нали? Има неща, които трябва човек да осъзнае че когато започне в някакво начинание, ще има неща, които не му харесват и трябва да прави. И не да казва, или да кажем, нещата се променят. Имаш магазин, ами аз пък няма да сложа плащане с карта, защото да, неща Защо да плащам. Не 2%, да, да. Сега има всякакви такива неща, които напук на кой го правиш, не е ясно. <laughs> <laughs> нали, ти можеш да имаш някакви принципи, само че пазара, никой няма да се съобрази с теб, аз се нагоди по тебе, ти трябва да се нагодиш по пазара. Нали, това исках просто да допълня. А иначе, ти каза нещо много хубаво като успех и то е да разбереш какво, да, какво искаш да правиш, какво ти е един вид призванието или как, къде да тръгнеш. И това е огромен проблем за много хора. Това е било голям проблем за мене, защото аз съм креативен човек, но имаше години, в които аз наистина, наистина не знаех какво искам да правя и чувстваш, че имаш някакъв потенциал, ама не знаеш. 20 Те ми минаха в това. Да, ма не знаеш на къде да тръгнеш. И аз имам съвет в тая посока, който а, може, нали, ако някой иска да използва, който това е нещо, което аз приложих и на мен ми помогна, беше да не се фокусирам върху това да се вмънеча, ама какво искам да правя, да търся, какво искам да правя, да търся, какво искам, ами да почна да махам да. всичко, което не искам от живота си. Защото нещата, които не ги искаме, ги знаем. Примерно не исках да пуша цигари. Знаеш колко е безумно как са ми се случили нещата от едни решения, които нямат на пръв поглед нищо общо. Реших, че махам нещата, които не искам. Почнахме от цигарите и бившият ми. Oh така, бях сигурна, че не искам oh. да съм в тая връзка. И бях сигурна, че не искам да пуша цигари, защото аз. Да, пропуших там на края на. При да се разделим пак. И тръгнах а, така. Реших да спирам цигарите. Реших, че се променя живота. Ще си вкарам по -здравослов... Като спрях цигарите, реших, че ще вкарам по-здравословни навици. Почнах да ходя на фитнес. Почнах да правя неща. Там пък се срещнах с други хора. А, нали, напуснах бившия ми мъж. А, от тия хора, с които се срещнах, почнах да занимавам с на различни неща. Но решението изначалното беше толкова малко. Буквално първото всъщност беше да спра да пуша цигари. И тогава, като спрях да пуша цигари, Uh, реших, че трябва да подобрявам себе си и, и, и много странно много странен развой на събитията. Но мисълта ми е, да, да се върна. Мисълта ми е: ако не знаете какво искате да правите с живота си, не знаете каква ви е посоката, рязко започвайте да се отървате от хората, които знаете, че не искате са в живота ви, и ви спират и ви потискат, примерно, дори приятели, които не ви помагат, и знаете, че приятелството ви е изпълнено с зависи сравнения и такива неща. Вредните си навици, които прямо, всяка вечер пия, искам да не пия почваш. Това трябва да е фокуса. И тогава, като че ли, се отваря пространство за неща, които дори не си знаел, че искаш. Тогава почват да идват. Ама Важното е и наистина да правиш нещо, а не, както и ти каза, само да мислиш. Да, разбира се. Защото смелостта е аз, примерно, ключова. Смерста мога да е ти ключова. кажа някои от провалите, които пак са ми помогнали да намеря себе си. Тя е свързана с някакви публични изяви. Аз съм имал период, в който съм си мислил, а, да не, че имам чувство за хумор <laughs> и че мога, yeah, мога, да, <laughs> да, мога да бъда примерно. Стендъп. Да. И всъщност, сега като направих този рост, аз го считам за много голям успех поради една основна причина. Преди 7-8 години това е един от най-големите ми. А, излагации, които а, съм имал скусна. в живота си. Разказвала се историята. Да, и разказва съм и историята. Ходих на Open Mic на стендап комеди шоу. Не знам коя година е било. 2015-2016. И а, супер много се притеснявах. Ама адски много се притеснявах. Не знам защо. Там си вкарвах някакви... Аз си а, правих някакви в нас, а, как си отигравам нещата. Но толкова много се притеснявах, че преди да отида и да две бутилки мента. И бях мъртъв пиян, без да осъзнавам. Аз си мислех, че сега като пия малко, ще ми даде кораж. Е, така, добре, лудзе, лудзе. Да, Да. Еми, защото. <coughs> мента. Удрям на, на екс малко. Защото в заведението имахме там. А, поради някакво събитие беше останала някаква мента в Ласага. И аз първо бях на работа и след това отивам на това. И аре една чаша, втора чаша. И то докато се усетя, Ох, не, още се преценявам, още не спори, още съм преценявал. И накрая спих две бутилки мента. Без да осъзнавам, целият ми език на сцената е бил зелен. Те го помнят още някакви хора. И после и бях първи. Нали, от всичките там Open Mic, което е много най-тъпото нещо е да си първи, нали? И пълен провал. Аз даже не, не помня нищо от това, какъв ми е текст, какво съм говорил, само помням една такава... Тишина! Штурци. И после слязах от сцената и ти трябва да изчакаш всички останали. Майко, а приема, ние имахме там 7-8 приятели. Аз на... много ми беше зле. И аз тръгнах директно. И имаше още един приятел, който трябваше да остане. Викам, не, аз не мога. И си тръгнах. Тръгнах си от това. И а... Мега много ме беше срам. Това е един от моментите, в които съм се чувствал супер срам. И след това, в последствие, малко по малко осъзнах, че аз не ставам за тая работа. А, нали? Но пък се радвам, че тогава събрах усилия да пробвам да видя. А, но пък го завърших този етап, като е бахти провала. Нали? И сега, с, а, в този рост, ясно осъзнавайки, че не ставам за тази работа, не съм го направил да си доказвам, не аз ще стана стендъп комедиант, просто исках да си го затворя, да, да не съм пиян, страм. първо да не съм пиян, второ пак се притеснявах, но въпреки, че се притеснявах, нали, това което ме яте, че не си научих текста, защото пак всичко в последния момент стана, но исках да видя дали наистина ще се засмеят на някакви места, uh -huh. някакви хора. И о, чудо, окей, засмяха се. Това ми беше притеснението, че ще има такива моменти пак, дето ще е абсолютна тишина. И викам сега, това смешно ли е? Не е ли смешно? И да, и се радвам, че го направих това, защото въпреки, че забравих текста и на моменти четох и пак не казах ще ги така, както трябваше да, да бъдат, но имаше такива. Чета. Ами на моменти си прочитах, да защото не ги сдах. Да. Но, но, съм доволен. Така я да кажа, доволен съм и преборих а, това, което предишния ми е. епик фейл. В момента съм окей. Okay. Колкото и да е кринч, защото съм сигурен, че не съм гледал още записа. 100% има никакви кринч моменти, но аз съм доволен. И, така. Се за теб. и това за мен е един така успех, дете се вика. И мен. Е С... важно да се радваме на такива успехи. Всичко е, всякакви такива дребни постижения са си успехи. Абсолютно смелостта е. Ням, няма за какво. Ако нямаш смелост, ако, си... ако само страхове ти да, контролират да, да. живота, забравяш за всякаква самореализация или личностно развитие. Това, нали, това просто не е дори на масата. Ако животът ти е управляван от страхове. Тоест, всяко твое решение е провокирано от някакъв страх. Нали, тук няма личностно развитие, тук няма прогрес. Ням... никой не може да ме убеди в обратното. За да има личностно развитие и прогрес, трябва смелост. И даже смелост. И другото е да, да не си дребнав и да не задълбаваш. В смисъл, да не, си, да не, си, мислиш, че си чак толкова значим и важен. Да. Че голяма работа. Ей, по тая линия се сетих нещо. Първо, Ей, сега като отиях в Лондон, нали, а, а, никой не те знае там, въпреки, че ме познаха някакви българи на, некви, mm -hmm. на няколко места, защото има доста българи и нали, о, здрасти, но като цяло си никой. Mm -hmm. И слушах а, наскоро един а, нещо като подкаст, но такива стари интервюта с Тодор Колев, който е нали, един от най-известните български артисти, Светлан Павел и, и така нататък, който е живял в Канада и една от най-известните му песни е Фалшив герой. Mm -hmm. Той си е писал а, текста и всъщност разказваше, че тая песен е написал след като се е върнал в Канада, където се е убедил, че никой нали. Тук е бил mm -hmm. един от най-големите артисти на България. Там отива и изведнъж, разбираш, вика, изведнъж аз разбрах, че. Сам никой и си, като се върнах специално написах тази песен да ми напомня, че <Rosen Vortec dunnoihat> da, да не се взимаме толкова насериозно, da. защото ние сме всички тени фалшиви герои и така, и а, особено ние инфлуенсърите, е добре да не го забравяме. Според мен, то е двустранно, според мен, а от всяка изобщо трябва да се на сериозно и също времено да чувстваш някаква отговорност да не правиш пълните тъпоти, защото <ihnpai> все пак хората гледат и. И по някакъв начин се но, но Пък, положителното, което може да извлечем е, че знайки, че на никой не му пука особено много за теб, просто си го повтаряй това, преди а, когато имаш някакви съмнения, дали да направиш нещо. Давай, давай. Много ясно. На никой, да дей, на никой на, не му да, пука, разбира Дори че. хората, които имат притеснение, че всеки ги гледа, всеки е концентран да. в тях, те имат някакъв хиперфокус сами в себе си и, и си предават по-голяма важност. Отколкото всъщност имат. На нали? никой не му пука. В една стая, като застанем 20 човека, никой не те гледа тебе. Смисъл да. 20 човека не те гледа тебе, ти не си на изпит. Никой не му пука толкова много за тебе, освен на тебе. Нали? Не. Да се отърват хората от това усещане за изключителна значимост, важност и света, че се върти около тях. Не е така. Така това е... че това е освобождаващо. Нали? Това оказвам като да. плюс. Звучи много лесно. Аз това всъщност считам за един от най-големите ми успехи, защото буквално повече от десетилетие това е било едно от най-големите ми притеснения. Искал съм да направя нещо. Офамаса, какво ще си кажат хората? Офама, дали? Охама, някой ако го види, дали няма ми се смее? И буквално аз съм се борил с този си мой страх mm -hmm. повече от 10 години. Съседя такива неща. Ще се явя на open mic, макар и пиян. Ще отида да заговоря момиче в дискотека. Обжнай oh, ще... ме и тази история. <съща> ще отида, ще пробвам да направя безплатен гайд. Нали. Всяква една такава тъпотия, която съм правил, е била част от са всъщност вътрешни мои. Да, но бурови. пред теб има нещо, а, което ти помага и това е, че ти си предприемчив човек. Ти, ти имаш предприемчив а... подход към живота. Еми, ето, а, имал си а, го а, винаги. А, въпреки, защото някои хора имат всички тия страхове, но нямат нищо предприемчиво. Но това е пак отново въпрос нали на личностно развитие, да се развиваш. А, трябва да се рискува трябва постоянно да се рискува. И то ти разбираш, че няма нищо страшно. А пък това с хорското не е направо. Не знам. Много ми се ще е хората да се освободят от този синджир, тая верига, да, която си влачат, защото е толкова безсмислено. Ти днеска правиш едно нещо и всички те харесват. Утре правиш друго нещо и всички те мразят. В други ден правиш трето нещо и пак приното харесват. Или половината винаги сте харесвали, половината мразали, да. мразят. Ти няма... Няма как да угодиш на хората. Не е и нужно. Ти, ако работиш над себе си и си едно свясно човешко същество, то който трябваше да го оцени. Па който, който, не го оценява, той няма никога да го оцени на челна стойка да застанеш. Ай, кажи сега, за до година какви успехи искаш да постигнеш? Стига сме говорили за миналото. Е, и дай така. да се направим тия вижънборд борд другия път. Добре, ама дай, кажи сега на напри... ами, искам Що, нали, да всеки прави равносметка Аз... и така нататък. Да, така, също над... съм си направила равносметка. Драстично искам да намаля работата. Ма драстично. Много драстично. И да се фокусирам върху някакви... Кокошките. Да, готвене, кокошките, виж какво съм направих, лея грънци, някакви такива креативни неща. Някакви такива... Естествено, ще продължа да работя, но на... не е с такова темпо, както до сега. Виж какво аз направих. А това е поставка за яйца. Да, ама аз я направила. Ти си я е изрисувала? И не как, на цялост, но съм я направила от може глина. да покажеш на камерата? Сочи, Няма да покажа. Се... В инстаграм а, може се... да влезете, ще а, кача ключ. Добре. <laughs> от глина я направи? Да. Къде я направи? Вкъщи. Как ти даеш, ще видят хората да, В ти вървиш сериозно към пенсиониране. Да. Да. Мислеш, Но аз да съм си го да казала. Плетеш, дъщеря им плете. Алици. Да дъщеря ми. По принцип, защо не? Буркани затварям, земнина искам, градина искам, къща искам да отида да живея на село. Ще търся не... сега на 23 ти мисля, че имам среща. Три момичета както едната на нарече Амбициозни селянки, Ще ходим <рък> да гледаме парцели в едно село до София. А, така. И мислим, трябваше да видим дали не може да купим там а, парцели. А, така е, това е. Да. И такива неща а. ме вълнуват. Искам да си отглеждам сама храната. Искам да си пътувам с буса. Искам да прекарвам време с семейството си. Чак пък да си отглеждаш сама храната. Да. Да, домати краставици. Е, това е окей. Okay, ама... е, такава храна. Не. И към, може и прасета да гледаш не. и овце, откъде аз знам. На този етап не. Това след, това след -там. -3 години. За всяко кошки им стигат. И така, успеха, бъдещия успех ще бъде изцяло в... А, Прено, много холистичен подход към тялото им. То винаги съм го имала, да. де. Почнах с студени вани. С ледено студени вани. Отвратително е. Обаче, е същевременно, много хубаво. Но е много гадно. Не знам. <същ> Същност, да е това е много, много, показа... много типично за точно когато те е страх. Не, че те е страха ми да излезеш от зоната си на комфорт. Да, това, е, това е усещането да в най-чистата му форма. То са, той в други ситуации се проявява. Най-страшно е да направиш всъщност най страшното е да влезеш във водата. Вече като си във водата, не е проблем. М мислиш за оцеляването тогава. Абсолютно за нищо друго не мислиш. Да значи мозъкът ти не ти позволява, разбираш. Аз я да. гледам и просто не мога да направя крачката да, да, да. да вляза вътре. Обаче като влезеш и като се потопиш, всъщност изобщо не е толкова гадно. Аз познавам едно момиче, което е доста хардкор в а, тези студени бани, да ги наречем. Тя даже ходи зимата в планината, влиза в разни реки, морето. Но това много и... калява тялото. Да, даже ако си такъв, по-начинаеш, обаче е добре да има някой с теб, защото Ще наистина. Ще си мас буквално за една минута. Потъвеш и край. Да ако не си го правил, е добре да има някой с теб, не е да хукнат са тук да е влизат. <laughs> <laughs> О, не, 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 трябва, <laughs> трябва аз премвам, започнах <laughs> с, 12-13 градуса. Да, започнах да. и си викам, ще стоя една минута, защото снимам там за един влог <laughs> и съм стояла 5 минути. За мембарите? Не, а. не за мембарите. За мембарите сега ще е един подкаст. Мога а, да си представя на този етап, аз да почна с студени душове. Една година го мисля една година знам, че дой е момента, в който ще го направя, но си казвам, не е момента, не е момента, не е момента. И преди една седмица, момент, две седмици, момента дойде. И, и сега ще го правя редовно. Нещо друго ще я да казвам. М -м По повод страховете и това и смелостта. От една книга ще кажа. от книгата е Звъд на смелостта на Райан Холидей. Там Пишеше, ако страхът ще управлява живота ви, защото много хора страха управлява живота, ако да. страхът ще управлява живота ви, то нека е страха от това, че няма да изживете пълния си потенциал. Което според мен е много хубаво. Ние никога няма да изживеем пълния си потенциал. Но, но пък Какая, мож... може, напротив. Еми що... не, невъзможно не е. То това е да означава да се превърнеш в перфектен човек. Не, човек. но живейки всеки ден в, с идеята да се предизвикваш. Аз не го виждам като, защото някой е, не ти ли писва, не е ли изтощаващо? Не е изтощаващо, напротив. Когато, когато, когато си бил дете и вашето си ти на море. И ти знаеш, вечерта преди морето не са спи Ние сутринта. А, много пъти Абе, не бе, чест, тога, <съм> примерно някъде. <съм> това е или, коледа, или коледа, или нещо. <съм> да, да, И как да, сутринта да, ставаш няко, без да. часовник от ентусиазъм. Да. Е той ентусиазъм през... е, нещо, което, при нас преследвам живота, си го имам. А пък то не е нужно да случват големи неща аз да го имаш. Да. Ето сега примерно си правя някакви други там предизвикателства към себе си и ставам сутрин се зрана да го изживея този ден. А знам какво е и нищо да не правиш и да не знаеш какво искаш да правиш и да си потиснат в семейната си среда и да ставаш и да, да си казваш оф и днеска не иска нямаш търпение да свърши, да стане 8 часа през пиш децата, си отвориш една бира и запалиш една цигара. И това го знам като усещане. И е много по... Uh, мизерното усещане <laughs> от двете <laughs> и <laughs> много по-уморен се чувстваш, без енергия, без желание за живот и в някаква комфортна зона, защото комфортната зона е зоната на познатото. <laughs> Извън комфортната зона е непознатото, а не е дискомфортното толкова. Така, да, да, така. Мисля, че успешно записахме този епизод, да ти кажа. Виж, знаеш, аз съм забелязал, ние като не се виждаме, по-добре не се да, нещата. Да, като яко... като прекалено често се виждаме и почваме да... Ама малко, според мен, честно казано, и свикнахме. В началото имаше един такъв период. Не знаехме как не. си говорим да, въобще, според да. мен. Якто все едно мислихме повече все едно, като като за видео повече мислехме, дай сега какво да кажем тук сега, така то че ги да сме ми... интересни. То ти аз, ги. А сме, всеки да, път, защото... като ти предложите, е, какво ще говорим? То да. няма какво да кажем. Да. А пък всъщност, като се отпусна човек и... За мен е малко е шокиращо, че има хора, които гледат тия подкаст. <laughs> Що бе, <laughs> какво? Виж, от <Мишът> някакво <laughs> толкова казваме. Съм... Той и другите не видя. <laughs> <laughs> Ти значи е шокиращо, че някой ги гледа. Но пък да, очевидно има мен, хора, които... Според мен, а, според мен е хубав подкаст, защото се говори по някакви теми без да се задълбава и да е професор, това не Точно, твърде как? много. Споделяме личен опит, а пък личният опит е много полезен за оконите. Аз също препоръчвам, ако искате мотивация, четете биографии. Това е много мотивиращо. Да четеш биографии. Да, това е също Готино. Аз да. се заребих напоследък, сякаш гледам предимно документални филми. Аз пък филми не гледам, А много съм захапал с книгите на книги. на аудиокниги ги слушам тия биографии. Малко е така. Между другото, вместо всеки път да слушам музика, си пускам чат пат. Да вие, какво ще кажете. Еми, това е. Знаеш ли какво сега? Плана е следния. Другия път. Така? Ама трябва да е. Преди нова Съгласен година. Съгласен съм за това, за да. Аз ще осигуря материалите. Ще взема не. листи, лепила, о, не. ножички, о, неща. О, И ще ти кажа. Ти правил ли си? Не. Не си ли? Не. И как е възможно? Ими ще да... Щях да си правя в началото <съ eyeball> на тази година и е, его е, тя свърши. Добре, сега е. И хората, ако искате, а, ще, може да си правите. Кога ще го това видео? Значи, това е сега събота, т.е. следващия път, ще е т. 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 23 точно. 23 Да. Ние ще го снимаме преди това. А, мога, да. Окей, супер. Значи, на 20 точно при Коледа е нищо. Да, супер. И се така не направихме тема религия на Коледа, ако искаш. <laughs> Чък му съм последвал да. един поп в тикток. Да, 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 ти си набрала там имаш какво да кажеш, да, събрала си материал. Да, само да ви кажа, че не е християнско да вярвате в хороскопи. И директно към и, Да. Ето, не не. Е само това, доста други неща не, и татуировки. Татуировки, пирсинг, да. хороскопи, лене на куршум, много no е. има цял... на куршум, извинявай ама. Какво? Еми това е една от най-голените тъпоти. В България днеска видях в Твитър един пост, чакай мога да го намеря. А, който е. Като стъпки. Йога, стъпки... медитация също. Дай, ще не. го намеря не. само и това да го прочета. Беше много забавно. Беше свързано с стъпки с правянето на. Такива проблеми с психичното здраве в България. Нещо е такова беше. И леенето на куршум присъства там. Но... Ема, много от нещата имат плацебо ефект, не го забравя. Ето гледай сега. Етапи на търсене на суматична и, или психологическа здравна помощ в България. Едно врачка. 2. Лене на куршум, три. Църква на кане на черта светена вода. четири, мами по площадките, 5. Фейсбук групи, 6. Пускане на рандом кръвни изследвания, седем хомеопатия, 8-невролог, 9 друг лекар специалист, психиатър-психолог. И това е супер вярно. Знам. За съжаление. Знам. Първо на врачка, брат. Да. Еми, така са нещата. Окей, значи имаме план значи за следващия епизод. Ще направим вижен бордите. Нямаме въпроси за Блиц, така че направим. що? Еми, шо? нямаме. Е, момчето, що е написал? Е, защото... Е, давайте да я напишем да я. Добре, айде. Блиц. Сади и Блица отпадна. Всичко отпадна. <laughs> Кой е най-големият ти успех? Че намерих призванието си. Този подкаст с Любожечев. Топ 3 съвета за успех. Да имате кораж да се изправяте срещу страховете си и да се самоусъвършенствате. Това е. На първо място да се грижите за здравето си, за да имате психическа и физическа сила за някакъв успех. На второ място да сте осъзнати в движенията си, да справите равносметки и смелост със сигурност. Дай пример за успешен човек. Всеки, който е намерил призванието си. Баба ти на село, дето на никой нищо лошо не е правила, гледала си е кокошчиците и си е живяла живота. Колко успешна беше годината ти от 1 до 10? Шестичка. Между 7 и 8. Страхуваш ли се от неуспеха? Не, то след толкова спроваля. Според мен единствения неуспех е човек да не пробва. Всичко друго е натрупан опит, урок или успех. А пък мен не ме е страх да пробвам, така че не ме е страх и от неуспех. Успехът може ли да си купи с пари? Е, че колко хора взеха така книжки. И дипломи. И дипломик. <laughs> <laughs> Категорично не.